И така, след последното спускане на 23 март, състезателите са готови да приключат сезона на 2011-2012 година. Малко поуморени, но личи си, че шампионите са доволни от последното каране. Какво ще кажете, господин Матев? Крайно наистина доволен съм. Мисля, че показахме завидна спортна форма. Постиженията го доказват. Мисля, че вече тук из целите Алпи са уверени в нашите способности. Предвид това, което показахме последните 3 дни, знам, че все пак времето беше малко, но мисля, че разгърнахме своя потенциал и наистина успяхме да респектираме местните по начин, който съм сигурен, че те ще запомнят. За следващата година аз ще пожелая на дядо Коледа нови автомати за предпочитане с еднакви закопчалки, защото в момента само две от тях са еднакви и даже и те не са оригиналните. Това си пожелая за другия сезон. Иначе аз съм доволен. Доволен съм, че бяхме тук, че, както казвам, направихме тази триумфална обиколка на алпийските курорти и очаквам вече и последващите анализи и спортни, по-високи спортни постижения. Благодаря ви за коментара. Като единствения представител на ски отбора в нашия екип, господин Дилгеров, какво мислите за българското представяне в Аз абсолютно съм съгласен с господин Матев. Мисля, че се представихме страхотно този сезон и последното представяне беше доста блестящо. Мисля, че все още имаме какво да работим по себе си, но беше едно много добро постижение. И аз съм изключително доволен от тази последна една седмица. Какво бих си пожелал за Коледа? Бих си пожелал малко по... Не за Коледа, да ви поправя, само за дядо Коледа. За дядо Коледа. Дядо, да донесеш по-дълги ски. Добре, добре. Надяваме се с по-дългите ски следващия сезон господин Дилгеров да покори и останалите непокорени места в Френските Алпи. Айде, но. Нашия сезон приключва тук на Еспаскили или по-конкретно Тигнес, където мисля, че се представихме добре. Времето беше страхотно. Качихме се до надморска височина 3456 метра. И вече сме готови да теглим обратно. Мисля само, че е важно да се отбележи, че на Тигнес човек получава 3 пъти повече удоволствие. Всички знаем защо. Това е един уникален курорт, който наистина ни впечатли. И по този начин, с тройното удоволствие, наистина е място, където ние определено ще се върнем. Да, аз мисля, че организаторите са напълно съгласни с господин Матев. То е отбелязано и в брошурата на курорта. Така че от сега нататък ни предстои само тройно по-яко удоволствие. За Българската национална телевизия от Френските Алпи и Тигнес това беше Славейко Ингелизов, Атанас Дилгеров и Кирил Матев. С вас, зрителите, се разделяме до следващия сезон.